Здравейте на всички! Представяме ви най-непревземаемият затвор, изолиран от целият свят! Нанва! Имаме серийни убийци, психопати, зоофили, педофили, окаме и най-опасните! Бисексуални! Никой до сега не успява да се измъкне, но нашите геройки Лия 13 успяха! Почти! Сега, дами и господа, ще ви запознаем с най-свирепите, най-опасните, най-умните покорители на престъпността! Първи в нашата класация е затворник номер 69, Рок, родом от САЩ, арестуван заради организиране на бунтове. Единственото нещо, което може да го спре, е качествената клюпачка. Следващо! Затворник 25, Нико, още един американец, арестуван заради дилърство в гетото. Но стига да му дадете аниме фигурка и ще ви стане първи приятел! Последен, но не на последно място, затворник 15, Джуго, японец! Ами, той е просто крадец, който не може да прави нищо друго особено. Кой? А, да, номер 11! Уно, британец, арестуван заради множеството си измами в игралните зали. Warning. Внимание, моля всички мацки да са поне на 5 метра от него. Толкова е загорял, че е опасен за тях, както и за себе си. Ей, не ми проваляй шансовете, бе! Кой е свършил туалетната хартия? Кой? Кой е толкова жесток? Джуго? Как можа, бе? Имах повече надежда за теб. А? Туалетна хартия? Как така няма туалетна хартия? Моля, не се карайте! Мъже! Успокойте се. Просто ще извикаме Хаджиме. Хаджиме Джан! Хаджиме! Явно няма да дойде. Ако туалетната хартия не може да дойде при нас, то ние ще отидем при нея. Бързай! Давай, Джуго! Нека да бъде с теб! Later. Колко пъти съм ти казал да си крутуваш? Само работа ми създаваш. Ако шефката разведе, че пак си създал, ще ни свърне. И после кой ще ви замазва проститиите, а? Прояви малко състрадание към надзирателите си. Нямаше туалетна хартия. Няма то! Хартия! Твърда. Неароматизирана. Мокра. И шкурката на Нико ще свърши по-добра работа. Как ще си полирам фигурките с това нещо? Какво се оплаквате? Поне е нещо. Ако никой не я иска, аз ще я взема. Пластва!
ми! Ди, знаеш какъв са? Казах ти, че това не е правилният път към свободата. И жените... Жени ли? Къде? Какво търсите тук? Ние живеем тук. Вие какво търсите? Ми бягаме на какво ви прилича? Ха, вие хубаво сте тръгнали да бягате, но сте пропуснали нещо много важно. Ключа към свободата. Ето този прекрасен, невероятен, единствен по рода си девствен младеж. Чулга! Това е безполезник ли? Какво каза? Ни, сигурно сте падали стандартите, за да си допираш глава с някого толкова грозен. Върви по троа! Какъв е този буклук? Именно, отнасяте с нас като с добитък. Бях принуден да се избърша с това нещо. Никакво уважение! Хайде да избягаме всички заедно! А, не! Ние сме си двамата заедно. Не, не сме. Кой каза, че съм с те? Ми, ай да бягаме! Кати пластовата хартия! Не сме срещнали нито един капан. Мълчи! Ще ни урочасаш! Чакайте! А, не. Пошва тревога. Не, чакайте! Няма ли да се решиш най-сетне? Някое... парфюмче? Как ще мисля? Парфюмът му ужасно. И да, имам лазерия. Сега правете това, което правя и аз. Дай! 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 Хани, имаш... Не ми казвай! Бял косъм! Гойно! Ей, сега ще го оправим! Чакайте! Спрете и макафар! Изкручих го. От толкова с напрежение огладнях! Чулко! Не те изпира така! Тестопки! Този смях! Тази патриотска музика! Могат да бъдат само на един човек! Ямато! Бързо трябва да се скрием! О, за таксите! Какво правите тук? Мисля, че този въпрос не трябва да е насочен само към нас. Не ви разбирам особено.
А, Килиан 13! Сигурно Хаджиме ви е изпратил да ви тренирам! Въпреки, че няма как да сте дошли без надзирател. Да, точно за това сме тук! Ха-ха-ха-ха! Чудесно! Хайде, преди слънцето да е огрял главата на нашия велик началник! Хаджиме! Ти в тази присилка няма да ми видиш да бягам! Ха-ха-ха-ха! Ентусиализмът ти ми харесва! Но първо загряваме, моето момче! Но бързо! 50 хлякания! Ама Ямато, ние 10 не можем. Говори за себе си. Аз и 5 не мога! И запомнете, от всяко дърво бастун не става. Звучи мъдро, но няма никаква логика. А сега 500 метра бягане! Аз ще съм първи! Хайде всички зад мен! В колона! Колона! Споменах ли, че трябва да сме в колона? И леви, десни, леви, десни, леви, десни, леви, десни, леви... Успяхме, бе! Ясно. Е, как сте, момчета? Усещате ли адреналина? Защото аз да! Знаете ли, че бягането подобрява сърдечната дейност? Усещате ли това? Тъпли си, това е затвор. Нормално да смърти на сяра. Същи кафешки. Сигурно е от теб. Не, не, друго е. О, яското дошло. Ама какво е? А, това съм аз. Сори. Не си ли чувал за дезодорант? О, стига! Човешко е! О, мага! О, пресветири! Това новата фигурка на ***но ли е? Грозно са, Като! Щом е женско? То е злато! Какво направихте, бе? Загорели тапаци! Защо всеки път, когато добра да ме иска паза, вселената трябва да се обърне срещу мен! Някой ме хвана за клана и не е хани. Бърбухата ми! И моята! Бързо! Качка!
е това деформирано нещо? Да, деформирано като зрението, че ли? Рибата ми... Чакайте... Къде е Джуго? Как е успял да се удави за толкова кратко време? Толкова след тълп! Бързо! Ако не направим нещо, той наистина ще умре! Някой трябва да направи изкуствено дишане! А да... Кой? А, не искам две от три! 2 hours later. Не, честно искам 20 от 39! Не мрази играча! Мрази играта! Вижте, сигурни ли сте? Не е голяма загуба. Давай! Усещам нещо сладко. Да, мен! Хаджиме ще дойде. Какво ще правим? Какво ще правим? Какво ще правим? Никога ще знай се! Джуго, направи нещо! Как да го спра? Като няма копчета, дори ръчка няма. То само присядва и пищи. Като луна след кола маска. Стига сте се паникьосвали! Сега е момента всички да действаме като истински мъже и да се обединим в анархия! Нима ще оставим двама пазачи да ни хванат? Нима сте толкова страхливи? Добре тогава, тръгвам без вас! Така ли? На къде ще ходим? Хаджимечан! Аверът ми, гърба ми! Ние такова, на разходчица. Ето къде сте били. Вижте, нека не се пием. Да решим това като големи хора. И сега ще ви покажа как го правим в Намба. Как се озвахме тук? Как така, нали избягахме от... Ама наистина, как се озвахме тук? О, двамата красавци! Ако знаете от кога искам да ви направя... мъже! Да! Киджи-сан! Каква приятна изненада! Какво? Избягали? Как изглеждат? Красавците! Ей, сега ще им дадем един урок! Без лицето? Ха-ха-ха-ха! Добре! Хайде! Ама ти ли ще затвориш или аз? Ама ако затворя, няма ли да те обидя? Затвори! Какво съвпадение! Такмо надзирателят ви ме помоли да ви върна обратно! Без да ви пипам лицето! Сега е момент да заплачи, се идем! Хани! Поякът също си мислял, че плува, докато не заврява водата. Нямам достатъчно средни пръсти, за да опиша мразата си към теб. Харесвате ми! Много сте забавни! Знаете ли, следващия път аз ще ви дойда на гости. Сега е моят момент да близна. Хаджиме! Аз ще бъда твой опонент! Round 1. Ха! Ти да бе, шеф Манчев. Хаджиме! Ми Иван Звездев! Ах!
Опасявам се, че сега е мой ред. Раунд 2. Хайде, Славие, шоуто се свършва тук! Раунд 3. Хачме, Чан. Мен не е добра идея да ме пипаш. Може да развиеш странно окосмяване. Раунд 4. От кога чакам този момент? Е, сега ще открия жива рана. Финиш хим! И си мислиш, че това може да ме спре? Така ли? Фаталити! Жива! Рана! Flawless victory. Само грижи ми създавате! Три дена в изолатора! Не! Моля те! Всичко друго! Стави изолатора! Да, искам си кухнята! Какво е това? Какво пише? Този канал е кодиран. Кодиран! Този канал е кодиран. Ама то го има на всяка програма. Уважаеми затворници, информираме ви, че до края на деня няма да имаме кабелна поради технически причини. Моля, бъдете търпеливи. Проблемът ще бъде решен утре. Моля, днес се за следващият епизод на Сцепун. Обещах се да не изоставам повече, не и след онзи път. Как така го няма? След един час ще ми дават предаване с горещата ланка. Аз съм мъж. Имам нужди. Ако знаете какви големи очи има. Ах, как ми еше краставицата. Определено имаш опит в кулинарията. Да. Остави тайландката. Няма по-горещо нещо от шкембета с малко люто. Отвратително отношение. Мъже, мисля, че знаете какво трябва да направим. Ами, хора, ние все още имаме тази дупка в стената. Така че... Come on.